Така, 1 април е, предлагам да започнем с глупостите. Ти започна по време на рекламата. Така. Мисля си аз какъв номер да ви свия, но нещо много се притеснявам. Кое става за ефир, кое не става за по телевизията. Пак твоите истории 90% не стават, да знаеш. Само не ни целувай, да. Що? Защото не камерите снимат и не се знае какво ще стане след това. Да. Ние Санди както се знае. Какво става? Само по-известни и повече рейтинг може да имаме. Няма значение. Време за леки неангажиращи открития. Това, което ми прави впечатление е, че напоследък все повече България се прославя общо на световно ниво. Днес почти всичките ми новини са по някакъв начин свързани с българи в чужбина. И не ви говоря, няма да бъде нищо за кобрата, не се притеснявайте. Сигурно на всички вече има омръзно от тази тема да се дискутира. Аз я следя. Но да, изумително е, че няколко от новините са свързани с българи в чужбина. Чуйте нещо много готино, сега всеки момент на екраните си ще видите отказ от един анимационен филм. Това е защото 24-годишен българин е награден с разновидност на така престижната награда Еми. Всички тук се интересуваме от филми и сериали и също наградите Еми ги споменавам от време много на време. Много само не знам какво значи разновидност на Еми. Защо? Да, защото става дума за наградата Daytime Еми, която е само за предавания, които се излъчват през деня. И в случая това е едно анимационно филмче, което виждате на екраните си. Българинът, който се казва Кал Атанасов, предполагам от Калоян. Истината е, че страшно малко информация имаше за този човек, който е едва 24 годишен, от 11 годишен всъщност живее в LA със семейството си. И той е дизайнер на анимационни герои. Потърсих му инстаграм профил, нали, в днешно време, за да опознаеш някой, ти веднага отиваш в профил и разбираш какво харесва, къде ходи. Нямаше, много ми беше трудно, защото не е с истинското си име. И крайна сметка, извинявайте, че ви прекъсвам, т.е. не ви позволявам да ме прекъснете. Извинявайте. Всъщност има много интересен профил, където не е с истинското му име, но е само с неговите рисунки. Супер интересен е. Мисля да го включа в кинорубриката. Не мога да ви обещая, но хората, които се интересуват от такива неща, да, мога в Инстаграм да им изпратя. Само да кажа нещо, Анди. Поздравление за този човек, талантлив българин. Но искам да кажа, че ние имаме изключително големи успехи в анимационното кино. На времето имахме един аниматор, казваше се Румен Петков, който рисуваше Том и Джери. И Декстър. Джони Браво. Точно така, и Джони Браво. Да не говорим за великия Доню Донев с тримата глупаци, както и Слав Бакалов, който има Златна палма за филма Ако не се лъжа Сватба. Така че ние имаме школа в анимационното кино и много млади и талантливи хора в момента работят в големите филмови студия, в Холивуд и навсякъде другаде по света и създават чудесни филми. Имаме школа, можем да се гордеем. Абсолютно, да. Как трябва да се... Тя с една звезда, генерал ли трябва да й казвам? Кой е това? Чакай да ви име. Къде е звезда? Тя на пагона няма звезда. Тя е скопчено звезда. Не, не, тя е... Кое е най-низкото? Е Фрейд, уредник? Какво е? Е Криси. Ама няма звезда. Трябва да имаш тук на пагона. Е, това е на пагона, Криси, сега онлайн точка е звезда. Къде е на пагона? Тя е подготвила пагона, ние сега ще поставим. Не те искат за генерал. Аз реших да не е генерале, но не. Генерал в България има определени генерали, не може всеки да е генерал. Давайте да продължаваме напред. Между другото, тъй като споменахте Томи и Джери във връзка с Румен Петков, трябва да ви кажа, че вчера ми попадна новината, че Питър Динклич, Тайрън Ланистър от играта на Тронове, от сериалът Игра на Тронове, ще участва в пълнометражният игрален филм за Томи и Джери, който предстои да гледаме и ще влезе като злодеят. Да, сещате се Питър Динклич, извинявам. Скоро ще има игрален вариант на панел. Да. Игрален вариант. Анимационни герои. Добре, да, но в крайна сметка е изключително важно да покажем едно музикално видео, тъй като ми беше изпратено от страшно много от нашите зрители, които настояваха да му бъде дадено виртуално потупване на рамото, по рамото. Испанският рапър Сюле Би, който е написал
води се, че е написал песен за Христо Стоичков. Това се коментираше в медиите. Песента е от последният му, всъщност от вторият му албум. Човекът има два албума, сега му е излязъл албумът. Искам да ви кажа, че прекарах неделя вечерта да се опитвам да преведа за какво се пее в песента. Понеже да, аз учих испански, ама колко съм го учила, звънах на моята ученичка Мони, тя да ми помогне. И ние, понеже двете не учихме заедно, т.е. учихме заедно, но не учихме заедно. Да. Схванахме някои неща, но истината е, че той споменава и много други футболисти. Сега, естествено, ние не знаем и толкова някакви културни препратки, които има, не можем да ги... Има нещо за миниско се пее, доколкото разбрахме. Много особено, само един-два пъти се споменава Стоичков, също така и други. Да, не е малко. Това ли е видеото? Това ли е видеото към песента? Да, това е видеото към песента. Те Стоичков го даваха на 5-6 пъти, ако не е повече. Да. Значи, аз много се радвам, че толкова време след като Стоичков приключи кариерата, продължава да присъства и в изкуството, шоу-бизнеса и киното. Отново припомням, че във великия филм на Карло Саура, Зет на Чарли Чаплин, когато питат малкото детенце, малкият герой във филма, какъв искаш да станеш като пораснеш, той казва футболист като Стоичков. Така че е всички да живеят в изкуството. Велики, велики звезди. Да, знаеш, Роналдо и Ибрахимович. Има една такава отскорошна тенденция за взаимодействие между рап-музиката и футболистите. Едни пък български изпълнители бяха направили страшен хит в Франция, трап парче, посветено на Килиан Мбапе. И бяха пръснали тамошните класации. Значи някакси така спорта и изкуството, гледай как са се хванали ръка за ръка. Не би се вървели ръка за ръка. Да, наистина е много хубаво, че... Ох, това ще е страшна глупост, няма да го кажем. Кажи го 1 април, Банди. Вицове, всичко разказвайте и казвайте. Исках да кажа, че е много хубаво, че покрай името на Христо Стоичков и ние някак се имаме така добър... Добре, да, истината е, че когато бях в университета, като кажеш, че си българка, автоматично си така дама, която си търси богат мъж. Да. Но пък другото, което ти казват е, Стоичков, супер. Или си такава дама, или просто ти казват нещо за Стоичков. Но няма значение. Глупости са това, но просто си сетих нещо от истинския живот. Като си пък мъж на тази възраст, пак се сеща за Стоичков, само че вика, това па и дама не си търси. Да. Сега вече се сеща. Ти за кобрата. Да, сега вече и това. Но, за глупката на кобрата. Спрете малко. Може ли да включим таблета да виждат нашите зрители какво искам да покажа? Мишел Обама и едни българи. Така. И тук българи. Ебе, да, това да, е българска. Да, много е вълнуващо. Не е българин съвсем. Не съвсем, но все пак жена. Жена му е с български корен. Здравето е, жената там е родата. Точно така, да. Актрисата и продуцент Рита Уилсън е получила своята звезда на Алеята на славата. Ето ни тук. Толкова са български днес. Имаме си българска звезда на лето. Все пак, нейното истинско име е Маргарита Ибрахимова, която има баща, който е пораснал и живял някъде около Смолянско. Самата тя е идвала там и е... Не знам какво стана с този филм, който искаше да снима за корените си български. Той, между другото, баща и до последно си остана свързан с България. Винаги с много добри чувства е говорил за България. И даже Том Хенкс в един от филмите. Така че виртуалното потупване специално според мен е за тях. Добре, виртуално потупване сега и за Том Хенкс и Рита Уилсън и айде и Мишел Обама. Готово, така да няма дискриминация, нали? Знаете, че в момента не може двама в никакъв случай. Добре, да погледнем какво имаме нататък. Добре, сега ще ви покажа. Чушката на Сара Джесика Паркър. Какво да. Чушка? Вие си мислите, че само аз... Да, има и чушка. А чушкопек има ли пъче на това никакви съоръжения? Да, чушката на Сара Джесика Паркър, понеже вие казвате, че аз само пускам глупости в Инстаграм. Ето, Сара Джесика Паркър, звезда от такъв голям ранг. Сексът и градът е един от най-култовите сериали в историята. Аз съм чувството, че постоянно като говоря за филм или за сериал, казвам, че е най-култовият.
Аз предишния път, когато имахме тема за чушкопека, тук ви запознах с някои факти от близкото минало. Вие ми се смяхте на чушкопека. Ето, виждате ли колко е важно? Да не се излагаш с газови котлони. Ама каква е историята на тази чушка? Няма история, просто написано на жената, че видяла, че хората правят така и тя да го направи. Виж какъв е тъп котлона. Ма това като паек, прилича на инсталация с паек. Това е котлон, газов котлон. Ама тя според мен рекламира някакъв уред. Взела е пари за някаква реклама. Еми такъв е котлона. Да, така че следващия път, когато някой ми направи забележка, че качвам глупости и правя, вижте профила на Сара Джесика Парк. Нищо не разбирате вие от изкуство. Това, Криси, е инсталация. Казах. Каза ли? Ами казах, ти не ме слушаш. Както обикновено. Ако гнати, щеш да е още хубава инсталацията, защото щеш да е нарисувал усмивчици, очички, както се прави храна. Не е нужно повече. И така става. Инсталация е добра, Джесика. Да, не е добре. Остава ни много малко време да се посмеем за 1 април. Нещо не можете ли да измислите? И чушката на Сара Джесика не е смешно. Много се радвам, че съм с вас тук, защото днес още никой не ме е излъгал, така че съм за ключ. Аз сутринта не ти ли казах, че много ти се дипа. Не може да се заключваш така. Това е... Той, Юли, като ме видя сутринта, каза, ей, много се радвам те видя. Аз подозирам, че днес ще ни обещаят най-хубавия тимбилдинг, за който мечтаем. Така е по-шо кажа, това беше на 1 април. Да, за съжаление. Абе, аз много се кефа на деня на шегата. Оказа се, че има едно такова поверие. Много е важно да се пошегуваме с някого, може да го излъжем, но от изключителна важност да не го нараним, когато го лъжим. Сиреч, да внимаваме с шегите, които си правим, защото все пак играчка, плачка, знаеш. Браво. Ние в университета с моите две най-добри приятелки си криехме сутиените. Беше много... Че това е хубаво шега. Криехме си сутиените. Аз гърдите скрих, още не мога да ги намеря. Не знам, кои са най-шантовите неща, които са ви правили за 1 април? Не си спомням. Абе, това на гаджето никак не беше лошо на комедианта, който разказа. Малко трагикомедия. Че го излагали уж за 1 април, по после 8 месеца гаджето. Аз може да се изнеса до вечера и когато се прибере, моят приятел да ме няма да му каже, че го напускам, той тък му ще се зарадва и аз ще се върна. Както и ден, днес е един прекрасен ден, чудесен ден, така че дори да не излъжите някого, смятам, че добре да имаме добро настроение. Живота наистина е прекрасен, така че 1 април... И очаква пълнометражна версия на панела. Чакаме. Няма никаква шега, свършва днешното предаване, но утре пак няма шега, точно в 9:30 сме на линия. Утре ще ни дойде шегите, ама си късно.